Ако изостава спрямо тях, макар че има доста сериозни имена в италианския състав. Първа дисциплина, 100 гръб за жени. Тук европейски рекорд държи Катинка Хошо, а рекорда на европейските шампионати Кира Тусен. Именно шампионка от миналото европейско първенство в Казан 21 е Тусен. Нейната сънародничка Майки Девард бе втора, Аналия Пигре от Франция трета. Ще видим две от трите, които ви споменах в тези серии, именно Тусен и Пигре в малко по-късен етап на тази надпревара. В първа серия е Габриела Георгиева в нулевия коридор, останалите Зайтеве от Молдова, Молнар от Унгария и Катерина Аврамова, защитаваща честта на Турция. Доскоро държеше националния рекорд на България на 100 гръб, но в Бургас на държавното преди няколко седмици Габриела свали от нейното постижение. Розвал, Швеция, Молу, Франция, Хил, Ирландия, Кокс, Великобритания и Лепахара от Финландия. Да видим дали ще има състезателки, които няма да стартират. Националният рекорд на Габриела Георгиева на 100 гръб е 58 секунди и 58 стотни, национална шампионка от Бургас при няколко седмици. Тук конкуренцията е една идея малко по-голяма и лично от Габи очаквам да плува малко по-близо до личното си време от това, което показа тя на 200 метра гръб на подборните серии. Габриела Георгиева, националната ни рекордьорка и национална шампионка в дисциплината, е в първи коридор, 8-ма в Европа от дисциплината 200 гръб. С 0,66 стартова реакция Габи обръща пета след първите 25 метра. Молу първа с най-добрия старт на първата дължина. Тя е в пети коридор. Вчера успеха на 200 успя да вземе британката Меди Харис. Този финал, за който ви споменахме, че имаше и българско присъствие. Шеста Габриела с последна дължина от 14 секунди и 60 стотни. Продължава да води Молю в пети коридор с равномерно, стабилно плуване и хубави подводни. По принцип Габриела се видя, че подобрива много в подводните и обръщанията. Самата тя е уверена в тях, доволна от това, което показва. Четвърта обърна сега, има скорост, бих казал и добра скорост на издръжливост. Габриела завършва 6:59.49, което в крайна сметка не е под 59 секунди, както слезе в Бургас под тази граница. Сега 59.49, Молю спечели серията с 57.71. Вероятно в рамките на 58 секунди ще бъде затворен на вторият полуфинал, но заради квотния принцип и невъзможността на някои от състезателите от отбори с по-голяма конкуренция да продължат напред, може и до минутата да се стигне, за да се влезе в финал. Да видим как ще се развият нещата. За момента Габриела с 59.49. Усети ли се някаква умора с вчерашния финал? Предполагам, умора се е усетил. Не само физически, но и психически, защото да плуваш на финал на такова първенство със сигурност те измаря до някаква степен и психически. Втора серия, където са Зекири от Косово, Комороци от Унгария, Хоспър от Нидерландия, Пигре, Франция, бронзова медалистка от Казан 21, европейската шампионка Тусен от Нидерландия, Харис, Великобритания, Лоенинг, Норвегия, Милутинович, Сърбия и при Секарио, Румъния. Тук и Меди Харис вчера взе злато на 200 гръб. Макар и със 6-то време от първата серия, силно се надявам това време от 59 секунди 49 стотни да стигне на Габриела, за да влезне в полуфинала този следобед. Най-бързите 16 времена продължават към полуфиналите. Да видим сега как ще се развият нещата в останалите две серии. Общо три са те тази дисциплина. Първа обърна Комороци от Унгария в първи коридор. Момичетата в средните коридори с по-обран старт. Те са и с най-добрите времена. В тази серия най-бързото време през сезона е дала Кира Тусен, европейската шампионка, 56.41. С това време влиза тя. Харис демонстрира страхотна форма на 200 гръб. Тук показва хубава скорост и сега. 25 метра преди финала тя води с убедителните 14.8 на последната дължина. Много сериозна скорост отново за Меди Харис. Тусен също увеличи
темпото. Последните метри направи го и Аналия Пигре, която обикновено се чувства добре, когато говорим за най-късия гръб 50 и за този на 100. 57-15 за Меди Харис. Сериозно време е това. И тя като Мари Амбър Мулу от предходната серия падна под 58 секунди. Тук има още една под 58 и това е Кира Тосен. За момента Габриела Георгиева 11 с 59-49 преди последната серия. Да видим какви времена ще дадат състезателките в последната, третата. Вече има 6, които се класират. Това са Харис, Мулу, Тосен, Пигре, Розвал и Хоспър. Те сигурно намират място в полуфинала до вечера. Но за нас най-важното е да видим как ще се представи Габриела и къде ще завърши. Екатерина Аврамова за момента 14-та. Тя плува в рамките на минутата в предходната серия. Да видим дали точно слизане под минута няма да е достатъчно за влизане в полуфинал или тази серия ще направи така, че дори слизане под 59 или на граница на 59, 59 и малко да са нужни за влизане в следващата фаза на състезанието. Не мисля, че ще е проблем, тъй като тук имаме две французойки, вече две са плували, точно което така означава, че две автоматично отпадат. И това вероятно важи за поне една британка. Поне една британка, да. Нулевия коридор, румънката Силистеано, нататък Опане, Финландия, Ребело, Португалия, Пансиера, четвърта на 200 гръб от вчера Италия, Гасталдео и Майю от Франция в средните коридори, Долсън от Великобритания, Сегел от Словения, Гулдън Ирландия и Цревар, Сърбия са последните състезателки в списъка на 100 гръб за жени. С най-добрия старт Берил Гасталдео вчера отново се качи на подиума на 200, завърши втора. Майю сега обърна на втора позиция. Пансиера трета. Моля да ме извините, Гасталдео завърши втора на 50 крол и втора на 100 съчетано. На 200 не плува, там имаше двойна британска победа. Моя грешка, заради огромния брой състезатели и многото дисциплини, понякога и ние допускаме такива неточности, но се извинявам за което. Иначе тя завърша с 57-20 в четвърти коридор с стабилни равномерни дължини от 14-1 и 14-8 в крайна сметка на последните 2-25-ици. Гледаме сега резултатите. Имаше две под 58. За радост Габриела влиза. 59-49 точно се затваря полуфинала с 18-то време, идентично на Лоте Опане, която плува в тази трета серия. Именно заради квотния принцип и невъзможността на Лаурен Кокс, Майю и Пигрея да продължат, Габриела Георгиева влиза в полуфиналите с 18-то време. 59-49. Сигурен съм, че има какво да даде още. Изглеждаше леко изморена, вероятно ако си почине и се концентрира изцяло върху вечерното плуване, ще даде още по-добър резултат. За момента новината е, че Габи ще плува нов полуфинал в Отопени. Макар и с 18-то време, макар и с помощта на квотния принцип, тя влиза в полуфиналите. Екатерина Аврамова 22-а в рамките на минутата. Точно време под минутата бе нужно за влизане в полуфинала и това е най-вече заради този квотен принцип и невъзможността на повече от двама състезатели от една страна да продължат към следващия етап на